Промяната е, по принцип, зависи от това каква е целта на промяната. Ако целта на една промяна е хората да живеят по-добре, значи е добра промяна. Всъщност се срещнах с времето, когато съм бил на 15-16 години и баща ми подари първия часовник, който той носеше от преди. Той си купи нов, на мене ми даде стария, понеже излязох от града и тръгнах да уча в Русе. Трябваше да имаме часовник. И като го щупих, тогава се разбрах, че има и хора, дето ги поправят. Самото желание да се заема с тая работа беше по-късно. Нещо отвътре ме караше се да чувъркам, се да поправям нещо. Тогава бившия магазин Млад техник